Сега към Лъчезар Богданов, когато поканихме с този въпрос, който засяга цените на дизела и бензина при размерните събития в Близки изток. Добре дошъл. Добро утро. Видяхме във Фейсбук, че вчера ни призовавате да не вярваме на продавачите на страх по вашето авторско определение. Защо да са продавачи на страх? Това беше първият ефект, който се коментираше от събитията в Израел, че ще се вдигне цените на горивата. Значи няма никакъв спор, че като цяло войни, конфликти, несигурност, политическа влияят върху, разбира се, цената на петрола, други ключови суровини. Но все пак малко трябва да подхождаме по-внимателно. Цената на петрола наистина скочи миналата седмица с няколко долара, факт, но все още е по-ниска, отколкото е средната за септември. Ако гледаме руския петрол Урал, с който в крайна сметка, с който работи рафинерията в Бургас и стига до нашия пазар, ами цената е горе-долу сравнима с тази в края на август, по-ниска, отколкото в септември, и е сравнима с тази, която беше миналата есен, октомври, и е дори леко по-евтина, отколкото беше 2021-а. Приблизително октомври месец. Така че, впрочем, да припомним, че октомври 21-а при същата цена на Уралса в евро, дори да говорим, крайните цени на колонка бяха около 2,40. Така че... Мисля, що не са толкова? Ами, ето, това са интересните въпроси. Много е лесно всичко да се хвърля на Близкия изток. Междуто, то почва да става вече малко така, стане нещо някъде по света конфликт. Ами да очакваме дигане на цените на горивата, на храните, на хляба, на олиото. Ами, да, тази истерия малко трябва по-внимателно. Не знам дали се подготвят така гражданите да преглъщат по-спокойно повишение на цените. Впрочем, селскостопанските... Ще поскъпва и ще е нормално да поскъпва. Само да върнем нещата и към селскостопанската продукция, която в крайна сметка е основата за цените на храните. Пшеницата и царевицата 30% са миналия месец по-евтини, отколкото 2022 есента. Нали, вижте коя е миналата седмица котировките. Обаче, дайте да се върнем само крачка назад, за да е ясно. Тоест, това повишение от миналата седмица е крясъка на пазара, който е чувствителен и обикновено реагира нервно. Е така. От тук нататък обаче, вие казвате, ако продължат да се качват цените, това ще е спекулация, така ли? Има други зависи, фактори, които зависи колко ще се качи цената на суровия петрол, но тя не се влияе само от геополитически конфликти. Тя се влияе от икономиката в Китай, от лихвите в Съединените щати, от инвестициите в Съединените щати, от потребителите и безработицата в Съединените щати, в еврозоната, какво се случва, Германия влиза ли в рецесия. Тоест десетки икономически фактори, които съвкупно влияят върху цената. А вашия анализ върху тези десетки фактори показва че е възможно? В момента повечето фактори по-скоро сочат за забавяне на световната икономика, забавяне на потреблението, забавяне на бизнеса. Вижте какво се случва в бизнесите, които не работят за крайния потребител, за други бизнеси. Там има много сериозен спад в производството последните няколко месеца и в основните европейски икономики. Това означава, че икономиката се забавя. Когато икономиката се забавя, означава по-малко транспорт, по-малко енергия, по-малко горива. Нали, всичко това не означава някакъв колапс, но все пак това влияе на пазара в посока по-скоро задържане или дори спад на цените. Даже цената на петрола беше тръгнала да спада преди конфликта, ако сте забелязали. Той спадна с над 10-11 долара от върховете, не, които достигна. Не, само на колонката гледам и нищо не забелязах. Но това е... Затова трябва малко по-нюансирано да се гледа. Пак казвам, същото е с храните, с селскостопанската продукция, зърнените продукти и суровото мляко е 20% по-евтино миналата седмица, отколкото миналата година по това време. Така че, нека да не говорим само за фактори, които бутат цените нагоре. Има и фактори, които ги бутат надолу, и в крайна сметка това трябва да се случи, да се срещне на пазара, и това трябва да усетим и потребителите в един момент, ако има конкуренция, разбира се. Вчера, понеже цитирах вашия пост във Фейсбук, запитах се дали предупреждавате нас да не вярваме или предупреждавате Лукойл да не, ако смята да спекулира с международното положение, най-така общо казано, че няма да стане. То има ли такова предупреждение? Това е по-скоро да не вярваме всеки от нас незабавно на всеки път, когато някого оплаши и веднага каже, ами то е заради международното положение. То така беше и в късния социализъм. Нали? Каквото и да стане, се международното положение нещо се така, е случило. Да. Затова по-внимателно нека гледаме данните. И пак казвам, има фактори на вътрешния пазар, които влияят за крайния потребител, пак се казваме, да говорим за храните, за горивата, за много други стоки и услуги, които имат
доста по-сериозно влияние върху джоба на всеки от нас, отколкото международното положение, което естествено влияе, но все пак, нали, то няма 10 долара цената на барела, няма да ви дигне млякото с 2 лева на литър или олиото с 3 лева на литър. Моля ви за кратък коментар по една друга тема, която отново е повод за престрелка между Асен Василев и Бойко Борисов, между участниците в некоалицията. А съобщението пред БТА на Асен Василев, че до края на годината страната ни ще вземе нов външен дълг. Това беше посрещнато критично, не само защото казват, ние не знаем, не сме предупредени от ГЕРБ, но и като аргумент за лоша събираемост от страна на митниците и НАП. Какво мислите? Това лошо ли е? Опасно ли е? Хубаво ли е? Отзад напред. Добре. Когато не вървят добре данъците, това при всички случаи притеснително. И това означава, че или икономиката тръгва на зле, или някой в приходните администрации не си върши добре работата. Едно от двете или комбинация от двете. Така че това е един проблем, който трябва и заслужава, разбира се, внимание да се анализира данък по данък, защо и какво се случва. В крайна сметка, обаче, като имаш по-малко приходи, а харчиш същото или повече, нали, се отваря по-голям дефицит. И да се върнем към въпроса за дълга. Дълг се взима, за да покриеш разликата между приходи и разходи. Колкото е по-голяма тази разлика, толкова повече ти трябва да покриеш. Дефицитът е гласуван лятото, гласуване от тези партии и коалиции, които така се каже, подкрепят правителството, не знам как ги наричаме в момента, новата политическа, така, политически речник, не е коалиция, нещо друго е, но така че няма как да има изненадари. Закона за бюджета е написано колко би бил тавана на дълга до края на годината, вече знаем, че имаме януари месец изтеглен дълг, има един остатък от около между 4 и 4,5 милиарда лева или 2 милиарда евро, дефицитът е горе-долу толкова, т.е. ако искаш да направиш такъв дефицит, не че искаш, ами ти се налага, ти трябва да го финансираш. Няма изненада, сега сме в предизборна обстановка. 3% си е дефицитът. Ами 3% като го сметнете от брутния вътрешен продукт е някъде около 5 милиарда близо, плюс-минус. Значи тези пари, този дефицит трябва да се финансира. Вече сме направили част от него, оставате ни около 4-4,5 милиарда лева. Как се казва, разлика между приходи и разходи. Всеки в домакински бюджет знае, че ако иска да изхарчи 100, има 90, другите 10 трябва да ги вземе от комшията на заем или от някой приятел. Така че това е, няма изненада, записано е в бюджета, нищо ново различно няма. Сега дали ще се вземе октомври, ноември, декември, това би трябвало специалистите, които се занимават, да кажат кога е най-подходящия момент и тези, които следят международните дългови пазари, но, пак казвам, това не е изненада, разбира се. Е, за това си говорим винаги за дефицита и за разходите. Колкото е по-малък дефицита, толкова по-малко дълг взимаме. Като е по-голям, взимаме повече. Ето за това важният разговор е какъв дефицит правим, какви разходи правим, дали правим глупави и неефективни разходи. Защото след това вече си говорим за дълг и кой ще плаща. И този разговор би трябвало да се е състоял заедно с гледането на бюджета. Той се е състоял със сигурност, така, че може да извадим стенограмите, ако искате, и да ги четем. Благодарим много, Лъчезар Богданов.